фонд за подпомагане лечението на хора с редки болести бе учреден на 16-ти италиански фестивал на красотата и прическата, който стартира във втора палата на панаирния комплекс в Пловдив. Лентата на 16-ти италиански фестивал на красотата и прическата приряза председателят на Националния алианс на хората с редки болести Владимир Томов. Освен красотата и външния вид, тази година имах огромното желание този фестивал да се превърне в събитие с социален дух, подчертава в словото си при откриване на форума неговият организатор Елена Кристияно. Всяка година тук, в палата номер 2 на Международен панаир Пловдив, Кристияна Фрома Груп предлага новости, пренасяйки италианския стил и елегантност в България. Този фестивал, който притежава широка популярност в медийното пространство, днес се превръща в най-подходящото място за официалното представяне на инициативата «Бъди солидарен, подари щастие», с щанд, който ще откриете в тази палата, предоставен в помощ на Националния алианс на хората с редки болести. Редките болести са едни изключително тежки страдания, които засягат не само пациента, засягат цели семейства, засягат обществото като цяло.